Здравейте! Днес е следващия епизод на Penumbra Overture. Продължаваме от миналия път, ето че ме гонеше. И май някой разби вратата. Да, някой разби вратата. Така, лоша работа. Много лоша работа. Чувам го. Така се добре дошли в новия епизод на Penumbra и сега, доколкото помня, влизахме в втората част на мината, точно през тази врата. Ето там. Там виждам някакво куче. Куче, канибал куче, не го знам какво е. Ходим към камъне. Да. Течко не мога да го дигна, може да е така. Полза workshop или така нига. Ще ни трябва експлозиви после, но нека да влезем в продуктивите да видим какво има всъщност. Така. Трябва да е тук. Не да привличаме внимание, нито да правим излишен шум. Така, възможно да има лек спад в фреймовете, защото свалям пач точно за медиевал. Поради причината, че е Third Age има някои работи, които още не са моделирани и хората качват пачове. Third Age е нов мод, но има пачове, които не са свалени и последствие се пускат в интернет пространството ги по потребителите, но толкова за Medieval, сега да видим Penumbra. Ние сме тук. Сега ще влизаме в работилницата да видим. Яко. Заключено е. Да. Брат. Добре, не ми харесва това. Има батерия. Какво има? Няма нищо. Добре. Сега. Имаме към експлозивите, поради причината, че просто съм тук изкушен да видя какво има вътре. Или мога да изривам това псе, само ме гони. Се надявам, че е псе, а не е нещо повече, това може да го светне. Изярах си месото грешка. Yes. Добре. Експлозиви. О, супер. Тук. Че моята работеница има два велики. Не. Грешка, не е два велики, а всъщност твърде е велико. What the fuck? Just the faces. Two, one, 2, 1, 4, 8. Чак. Ние Threads Minds. Но обратно. 2, 1, 4, 8. 8, 4, 1, 2. 8, 4, 1, 2. 8, 4, 1, 2. 8, 4, 1, 2. Добре, запомни го. Колкото 8, 4, 1, 2. Супер. Значи напълнихме все пак. 8, 4, 1, 2. Интересно. Ако станеш ръст. 8, 4, 1, 2. Yes! Добре, влизаме в работилницата на някой си. Не знаем кой е. Нека да разгледаме какво му бъде. И още кути.
Но ясно, че е 8. Добре, намерихме факла, така и не използвам. Всъщност сега ще използвам две от факлите. Не е хъба нищо. Просто така за две пъти. Fly selecting right thermal like my direction. Нещо ми хваща очите по тези камъни. Виждам нещо. Да, виждам нещо. Аре бе! Добре, трябва да махнем камъните. И взехме си кирка. Пикакс. За какво ми това е кирка? Имам предвид. За какъв ми е кирка, бе? Що правя с тази кирка? Не ми трябва. Изглежда старо. Да, старо. Направо по-старо от старо. Да, не знам за какво би трябва да бъде използвано. Това би трябва да се върти, колелото да се задвижи. И какво ще прави? Интересно дали? Дали ще има нещо? О, да, ще има. И... това тук нещо не ми допада. Не. Тук... Не, чакай. Какво има тук? Бре, явно не може. Да, Так, колело. Това може да го тигна, бе. Като цяло явно не. Нищо. Ако продължа да експериментирам, може да открия нещо полезно. Или да получа, да. Харт атак. Инфаркт, сърцебиене. Едно от двете. Това би трябвало да се чупи. Значи после ще го чупим. Защото... Добре, за какво? Защо? Тук усещам нещо ново. Да се случи, не знам за какво такова предчувствие, само че това в момента не ми трябва. Каква е логиката тук да има дъски? Да ги чупим поне. Ако защо могат да се чупат, да? Мисля, че нямаше смисъл това да го правим като иде. Мисля обаче... Взема един от тези и почти т.е. парел и да го сложа пред оградата. Това тук е интересно. Кажи ми, не стига да е. Ще трябва да заобикаляме ли, бе, човек? Другата самата игра е доста добре направена, за мен специално. Не е много нова, не е много стара, 2007. Мисля, че беше и по-късно. Има доста ефект
които самата игра аз не съм си пуснал поради ред причини, но е доста хубава. Замисъл и игра от преди 10 години, не и повече. Така графиката е нормална. Би тръгнал на всеки мален компютър. Това не мога да разбера за какво. Добре, сега ще взема това. Ако не стане, не знам. Не знам какво ще правя. То трябва да стане. Трябва да стане. За какво? Уоу! Добре. Акумулатор. Това е сложно скоро. Хаха, експлозия. Не, стига бе. Да видим дали ще щупим пътя долна, ядна врата. Да ми купиш. Трябва да щупим вратата. Сега ако ми кажеш, че това ще стане. Добре, няма да стане сега. Защо? В момента се чувствам супер тъпо. Супер тъпо. Ясно. Ти сериозно? Как няма да се чупи тази врата, бе, човек? Кой нормален няма да чупи врата? Добре, да се върнем да видим. Нещо да щупим. Боже. Да. Кой да се сети? Да. Я да видим сега. Сега ще разцепа просто. Тук виждам нещо. Това не мога да разбера за какво. Да. Много интересно. Добре, не се взривя. Чакай тук. Лимит. Чух нещо. Какво чух? Аз не знам какво чух. Не би трябвало да е само това, имам пред би трябвало да има други работи. Още един динамит. Не би трябвало да е само това. Падър. Барут.
Как трупката ще е твърде малка за... Вид. Така де. Ой, човек, някак да не може, бе. Не. Не. Махай го това динамит, защото усещам. Не харесва. Никакъв случай въобще не ми харесва това. Не може да ти... Това може да се счупи, бе. Окей. Супер, точно това се нуждаех. Сега, вече. Добре, грешките моя. Да мажем... Добре, сега ви трябва да отидем и да зребим трупката, която ми се стори, че видях, когато намерихме листа, на който пише кода, за да влезем тук вътре в това помещение. Сега не мога да разбера за какво не мога да... Не иска да изпробвам. Не искам да изпробвам други неща. Как не, бе, човек? Ще махна. Трябва да всичко да е свършило работа. Колкото ако ще се вземе за нещо, едва ли ще може, затова че да се връщаме. Не! Направи го! О, боже! Добре. Сега би трябва да идем там за трупката. И да видим дали работата ще стане, дано да стане. Защото мазвам иначе. Експлозиви. Експлозиви. Ще трябва да минем стъпта кучка. Виждам я. Не, няма въобще да ме набараш. Аре, мекия. Това ще ме разцепи. Сега искам някакво духи си тук си минавам. Трябва да стигнем, ще стигнем. Какво? Тортил. Се не трябва вече тортил. Може да съм се притакал. Кучето е там. Не мога да разбера само това. Как си вече? Мам! Само едно.
се обръщай, не се обръщай, не се. Добре. Сега. Логиката на мисленето. Аха. Значи ще трябва, колкото разбирам, взема динамита в моя бъчва и да го закарам. Което не е добре. Тя ми е през кучето. Стане лесна. Въобще не. Това се носи лесно. Просто да намеря кучето. Там. Да ме набара къде гледам. Бе. Супер. Така. Добре, значи сега трябва да го запалим. И ще го запалим. Беги. Добре, вече сме 6 точки. Какво се случи сега? Беги! Когато погледна назад, не мога да върна. Как влизам все по-надълбоко в тази мина? Сега вече знам, че щях да съм по-добре, ако бях умрял от глад. Или да се изложа на чиста смърт, докато не умре. И къде сме? Никой не знае. Къде сме? Още по-надълго под земята. Започва да става интересно. Добре. Какво е това е въпрос? Няма нищо вътре. Стара база, може би.
Военна база. Power room. Случва. Само какво има? Няма да се ходи според мен. Все още. Това, че би трябвало тук да дойдем, да видим какво има. Трябва да има някаква задна система за електричеството. И трябва да бъде част от нея. Това мога да го чук, така ли? Не. Тая врата бая стабилна ми се струва. Сигна. Ага. Да. Тунер за газ. За какво? Сега продължаваме. Игра започва да стана мен специално доста интересна. Колкото виждам, няма да можем да продължим напред. Тук се вижда, че и да удрям. Тая врата няма отваряне. Като мен въобще не ми харесва. Просто пробвам да удара. Това би трябвало да се отвори, бе. Защо да не се отвори? Въобще не ми хареса, че трябва да ходим надолу между другото. Защото тук са... Тук не чудет ми трябва. Трябва да го отворим се. Не ми хареса. Също като всичкото долу, старо, декейнг не мога точно да го кажа, но и не работеше. Усещам... Видя нещо? Това е летело пространство. Метавърти кръг, това тук. Добре. Тук горе не е нищо. Може би ще наложи горите. Сериозно е. Да видим какво напитахме обаче. Не е видно. Ако напиша врата блокираща, останалата част от мината трябва повече мощност, да може да се отвори. Ясно. Работата е ясна, трябва да отворим. Прихме. Emergency. Процедури. Опит. Не е точно искам да видя. Така, процедури. Първо осигурете страна. Така, опитайте да правите тези спешни сигнали, използвате като използвате този код. Кой код се значи? Така. Действително трябва да ще ви чуят и ще пристигнат. Морзовия код. Добре. Аз ли съм ниски или тия ствърти са героя някакъв ниски? Добре, дирки.
жалко, че това не работи. Охо. Да видим. Факла. Да, отлично. И ще дойдем. Мисля, че тук ще. Радио. В момента си чувам морзовия код на радиото, като страна се подобря да има никой. 12 ден януари 72. Има ли нещо? Не, няма. Звук е супер долен. И тук отново нищо не намерихме, което е супер странно, бавно и почва да ме изнервя. Ако не ми изкочи нещо тук, то няма да бъде играта просто. Обаче нищо не изкача. Добре, това не можем да го използваме. Ами, мисля да приключи тук епизода, приятели. Другия път ще видим какво може да направя по-просто, тъй като в момента се намира на улица. И ще се видим в следващия епизод на Penumbra Overture. Чао и до другия път!